Добра среща, приятели! В днешния брой на Фолклорна трапеза ще говорим за празника Преображение Господне, който отбелязваме на 6 август. Той датира още от първите векове на християнството и припомня едно от важните евангелски събития от земния път на Спасителя, а именно явяването му в небесните слава пред неговите ученици Петър, Йоан и Яков. Преображение Господне отбелязва средата на 15-дневните пости в чест на Божията майка и е подстъп към големия празник Успение и Богородично, който предстои да честваме на 15 август. Как народът ни тълкува преображение и как се отбелязва празника в Преображенския манастир, който се намира в близост до Велико Търново, предстои да научите от фолклорна трапеза днес. Останете с предаването! Така. Какво е интересно да знаем за празника Преображение? Най-напред, кои са най-разпространените народни названия? Няколко от тях са Преображение, Приображение, Приближине, Свети Сотир и Сотиров ден. Стотиров ден също спада към тях. Любопитни са названията, но най-важното, което е хубаво да си припомним за този празник, е неговото осмислене от старите българи, а именно празникът Преображение носи идеята за промяната и новата надежда. Може би именно за това в някои градове и села на България, точно на Преображение, момите и ергените се изговаряли за годежи и женитби. Освен това, правили си панаири, на които се разменяли животни и различни стоки. Народните представи Преображение е празникът, на който слънцето и живата природа се преобразяват. На този ден дори и времето започва да се преобразява. Това означава, че слънцето намалява силата си, денят също намалява, нощите започват да стават студени, водите на реките и изворите изстиват. Отишла ига на заводица, отишла ига на заводица.
лицето, коланчето, леле, герданчето, абре лудо, лудо младо, ти ли найде коланчето, коланчето, леле, герданчето. Един от най-характерните ритуали, изпълнявани в деня на преображение, е освещаване на гроздето. На този празник, по време на Светата литургия в българските храмове, се освещават първите откъснати чепки от новото грозде. До този момент неговата консумация е забранена. Преди гроздето озряват капините, но в българските традиции те се възприемат като измамно грозде, изкушение, пратено ни от дявола. Важно е да уточним, че на този ден в църквата се носят не само първите откъснати гроздове, но и първите дини, круши, ябълки, както и варено жито. Свещеникът ги прекадява. От осветените храни жените раздават на съседи и роднини. Според народното поверие, ако някой хапне грозде преди Сотиров ден, ще го болят зъбите. В Разградско има забрана да се яде червено грозде и диня на преображение, за да не се преобрази човек, което означава да не излязат по тялото му някакви белези. В следващите минути ще ви поканим в Преображенския манастир, където всяка година се отбелязва празника Преображение Господне, църковен ритуал и раздаване на курбан. Манастирът е най-големият от манастирите, разположени около Велико Търново и четвърти по големина в България.
основан е по времето на Втората българска държава през 13-14 век. Стенописите са дел на бележития представител на Самоковската живописна школа Захари Изограф и датират от 1849-1851. Най-популярна и интересна е стената Колелото на живота, изписана на външната южна ултарна стена, която третира религиозно-философски аспект естествено развитие на човешкия живот. И така, след това въведение, сега е време заедно да се потопим в атмосферата на празника Преображение Господне. Заповядайте с екипа ни в Преображенския манастир. Здравейте, честит празник! Как приемате днешния ден? Честит празник е на вас. Днес е голям християнски празник, днес е Преображение Свето Господне. Много хора смятат, че на днешния ден, след като е зенита на лятото, че от днешния ден времето започва да се преобразява към есен. А по-добре би било да се сещат точно каква е същината на този празник. На днешния ден Исус Христос, като се е качил на планината Тавор да се помоли на своя Бог и Отец, на своя Създател, ако е възможно да го отмине тая горчива чаша, която го чака да я изпие до дъно, а той е знаел какво го чака, нали е Син Божий, а тогава взел със себе си своите трима ученици, Йоан, Яков и Петър, и докато той се молил, те останали малко по-настрани, както е прилично, а било по-късна доба, посред нощ. Тогава неговите ученици забелязали, че той е облят, обхванат от някаква неземна, неестествена светлина. Тоест, преобразило се, откъдето идва и Преображение Господне. И затова на днешния ден хората трябва да дойдат да дадат своята почет към Бога Спасителя и към създателите и благоукрасителите на този храм, който все още се реставрира. Още няма достатъчно пари за да се реставрира. Виждам, че реставрацията все пак върви, извършена е, и то доста успешно, доста качествено, но още трябва много пари. Както можете да видите тук зад гърба ми, манастирът е реставриран наполовина. Свлачището помете голяма част от манастира. Направо 2/3 от манастира отиде надолу. И за да се възобнови, трябва много средства. Хубаво е, поне че идват тук много хора, и не само на днешния ден. Аз съм от Самоворене, тук съседното село, идваме често. Вие как отбелязвате Преображение? Ами, аз го отбелязвам като празник на манастира. А що се отнася до манастира, аз самия го отбелязвам, като го свързвам с редица исторически личности. За хората обикновено се казва за Преображенския манастир, свързан с Васил Левски и Матия Преображенски. Но той е свързан с много личности. Малко хора, например, знаят, че тук, в Самоводене по-точно, в оне манастир, който се вижда на среща, и в този тук, поп Харитон е бил 10 години. 7 години от срещния манастир Света Троица, като послушник и като монах. 3 години тук, в Преображенския манастир, като иеромонах.
след което е бил произведен за свещеник и му е дадена енория в Тулчанска епархия, откъдето започва вече неговият истински бунтовен път. Тук може да се кажат и няколко приказки за училището на Преображенския манастир, в което освен духовно са се изучавали идеите на Георги Сава Раковски. Тук малко по-надолу е била мелницата на Йорго Енев Радов, който е бил председател на революционния комитет и той често пъти е идвал тук. И през 1869 година в присъствието на Васил Левски и на Матей Преображенски е дал клетва пред иконата на Света Богородица за освобождението на България. Защото до него време вече се е знаело, че четническата борба не води до нищо хубаво. Напротив, турците тогава са отмъщавали жестоко. Единствено, революционната борба и тази революционна борба най-напред трябва да е свързана с духовността, с образованието, за да може хората, народа да имат ясното съзнание за какво се води тая борба. На този ден какво ще пожелаете на всички зрители? На всички зрители бих им пожелал най-напред здраве. И аз често пъти, когато вляза в черквата, най-напред се помолвам за здраве, а пък за всички останали просперитет на православному българскому народу. Това е един много хубав празник, свещен. Днеска се отваря небето и който си е пожелал нещо, му се сбъдва. Плюс това днеска за пръв път почва да се еде гроздито, най-напред сега се къса. И е хубав. Освещава се за благородна година да бъде на гроздито. Вие как отбелязвате преображение? Ами, променя се времето, но е много тържествен и хубав празник. Свещен празник е за мен. Какво ще пожелаете на всички наши зрители? Ами на зрителите предимно здраве и кой каквото се е намислил да му се сбъдне. Днешният ден е един голям празник, тъй като е той един от празниците, които са свързани с Господ Исус Христос, или това е от празниците, които, нали, ни показват Господ Исус Христос като истински Бог. Нали, той е свързан с преображението на Господ, като си е показал пред своите ученици в истинския си вид на Бог. Вие как отбелязвате преображение? Значи всеки човек трябва да го приеме в душата си и да го отбележи като една голяма радост, която е свързана с нашето преобръщане към по-добро. Следователно и аз така го приемам, като преобръщане към по-добро, на самия човек към по-добро. Какво ще пожелаете на всички зрители? Ами пожелавам им да са живи и здрави, да открият Бога в себе си и да се обърнат към доброто в себе си. Здравейте и честит празник! Как приемате днешния ден? Ами много официален и всичко сме приели така от душа, защото ние сме членове на клуб на хората с увреждани и всички търсим спасение, всички очакваме много от Господ и се надяваме да ни помогне в този тържествен ден. Ние сме се отправили нашите молби и всички сме тук, за да се осъществят нашите желания и вярваме в Господ, защото голяма е нашата вяра. И пожелавам на всички хора да бъдат така оптимистично настроени и да вярват в Господ. Той е нашето душевно спасение. Ние трябва да бъдем душевно обогатени и да търсим вярата. Там е спасението. Вие как отбелязвате днешния празник? Ами това, че организирах цялата група, да дойдем днеска най-официално тук на този празник и си отправим молитвите.
следващите минути на фолклорна трапеза ще стане дума за гроздето. Както вече разбрахте, 6 август първото грозде се освещава и вече може да се консумира. В исторически план отглеждането на така нареченото културно грозде започва преди около 6000-8000 години в Близкият изток. Днес за гроздето знаем, че е изключително полезно за човешкият организъм. Гроздето е богато и на витамини С, Б и провитамин А, които укрепват нервната система, стените на кръвоносните съдове, костите, ноктите и имат благотворно влияние на зрението. Наличието на много калий подкрепя сърдечният мускул, отделя излишните течности, затова гроздето и сокът му се препоръчват при високо кръвно налягане, прекарани инфаркти, атеросклероза, артрити, подагра, камъни в бъбреците или в жлъчката. Магнезият, калцият, фосфорът, желязото помагат за лечение на рахит, за изграждане на младите кости и зъби, предпазват от анемия. Багрилните вещества в гроздето имат съдоразширяващ ефект, което предпазва от инфаркт. И така, изводът е, че гроздето е полезно. Затова днес ще ви предложим да видите една от рецептите във фонда на фолклорна трапеза. Рецептата е на баница с грозде и е заснета в Сухин дол, който е един от районите в България с дълги традиции в отглеждането на лозя. Уважаеми зрители, предстои да видите как в Сухин дол приготвят баница с грозде. Ще ви помоля първо да се представите, а след това и рецептата. И аз съм Валентина Брождарова, от Сухин дол съм си. И ще ви представя. Тази баница я знае от бабата на съпруга ми, повече от 20 години. И си я правиме целогодишно. Можем да кажем, че е традиция в Сухин дол, така ли? Традиция също в Сухин дол много хора не я знаят. Но ние си я правиме и са доволни и я харесват. Значи, вероятно, сега ще изненадаме не само всички зрители от цяла България, но и самите сухиндолци. Да. Да, може би да. Защото не е позната много тази баница. Така, виждам тук, че има готови кори. Да. Ще я приготвите с готови кори. Но може и дърпана да е. Но... Не самата, месите ли, точите ли? Да, аз също меся, точа. Дърпана. Но с готови кори е по-хубава. Сочна става, да. Да. Добре, нека да видим как се случва. Са кори, грозде, обикновено си смесвам и червено и бяло, мазнина, вода и захар. Това е необходимо за тази баница. Започваме. Най-напред се подготвя съда. Да, съда се подготвя тава, която се подмазва хубаво. Голяма баница ще стане. Да. А други баници правите ли? Ами да. Дърпана с сирене, тиквеник. Има и такива по-необичайни с кайма и с подобни, но като че ли не сами. Защо избрахте да покажете на зрителите точно тази баница с грозде? Е по-различна. Малко по-уникална. Филно казано може би, но ще е различна за аудиторията. Какво друго да покажат сухиндолци, ако не и ястие с грозде, да, нали? Да, с грозде, заради... не само вино и ракия. И започваме да нареждаме. По принцип аз не изпъвам корите, винаги ги набирам, за да я дрипавам. Така. След това поръсваме с захар, за да е сладка. С вода. За да е сочна. За да е сочна. Да. И също и малко мазнинка слагаме. И така се редува. Редува се, да. Нарежда се, всеки както може нарежда и се слага грозденцето вместо сирене или тиква, кой както харесва. За една баница колко грозде? Около половин килограм някак? Ми да, до килограм. Зависи от грозде, кое е по-изсъхнало, което е най-хубавото за тази баница. Леко завяхнало, тип стафида. Две чепчици може. И се нарежда. Да има навсякъде. Да е шарена. Да е шарена. И си нареждаме корите. Това
Бързо става. Бързо, да. Това е доста бърза баница. Продължаваме нареждането и посипването на захар, на вода и на мазнина. Колко време ще се изпича? Около 40 минути до зачервяване отдолу и отгоре и е готова. Другите стени изделия, освен баници? О, да. И питки, и кифлички, такива козначени, и козунак. Но всичко с сезона си и с празниците. Явно ви харесва да работите. Да, обичам да. Свързана ли сте по някакъв начин с дейността на читалището тук в Сухиндол? Ами, по принцип всички са свързани, защото сме кореняци и уважаваме празниците на Сухиндол. Но прямо... Има ли хора от семейството, които да участват? Да, сина ми участва и е от малък по участие, по празниците. Поощрявате ли го? Да. Защо? Ами, да възражда българското, истинското, народната музика. Да не се забравя, че сме българи все пак. Трябва да уважаваме това, което са го създали нашите и прадеди, и родители. Как се чувствате в Сухиндол? Все пак е малък град, но ето, че вие сте тук. Какво ви задържа в Сухиндол, в България? Да, в Сухиндол ме задържа на работа сме, първо. Защото е обезлюдя се на града. Няма как. Просто се оцелява по някакъв начин, където и да се намираме в България. И работиме. На този етап това ни задържа. Да. Защото младите хора сега, ако нямат работа, няма как да ги задържа. Никой с нищо. Ако нямат работа. Освен традициите, имаме настрани роднини, които си идват за всички празници. Няколко ден отпуска, уважават Сухиндол, уважават празниците на Сухиндол. Цялото семейство си идват. Дори и сина ми, който нали, е в Търново, си идва за всички празници. Това е наистина хубаво, че пазите традициите. Да. И като че ли това е наистина характерно за по-малките селища. Така че в това отношение да, нещата стоят добре. Да, така е. Племениците ми са по-манички от сина ми. Насажда им се, че трябва да пазят традициите в Сухиндол, да си идват за празниците. И го правят, постигат го. Това е отговорност наистина на по-възрастните хора да възпитават това чувство у младото поколение. И аз ви поздравявам, че го постигате. Да, успяваме по някакъв начин и да запазиме каквото има, дори да го възродим, ако можем в Сухиндол. На този етап да не се губи нищо в Сухиндол, което ще радва не само мен и семейството ми, но целия Сухиндол. Разбрах, че училището функционира в Сухиндол, детска градина, детска ясла, така че да. Надяваме се да се запазят и да се развиват, дори да има повече хора, но това е във времето. Времето ще покаже, да. И така продължаваме с баницата, която... Отгоре ще има ли някаква заливка или много от водата и олио? Водичка, мазника и захар. Това е. И се пече. Но като цяло не изпъвам курите. Да не става плоска такава. Има ли значение какъв сорт грозде ще се използва? Ами... По принцип, по-ароматните гроздя са по-хубави. Хамбургския мускат си го харесвам. Но на този етап, в този сезон, няма как да си намериме. А вашето семейство, вашата фамилия, занимава ли се с лозарство, винарство? Да. Наистина ли? Имаме си... Девера ми си има малко масивче с лозя, мускат, бял мускат си гледат. Помагаме им. И си добиват виноракия. Съответно си правиме баници. Отглеждат си го сами, да. И вкъщи също си имаме лузи, доста лузички. А какво друго може да се направи от грозди? Например, компот, сладка, такива неща. Да, правите ли? Да, правили сме. Не е лошо като и индикация, като вкус, но различно е.
не е типично за нас, просто като вкусови качества различно е. Това имам предвид, но като че ли не го прилагаме толкова. Но тази баница си я прилагаме, нашата баба си я знаем. И аз бях изумена, когато ми казаха баница от грозди и гледах малко странно. Помня, защото не живея тук, но наистина има такива странни. И приключваме. Това е финалът на баницата. Наистина стана голяма баница. Предполагам, че ще бъде и вкусна. Аз предполагам, защото първата ми реакция на мен беше не аз това няма да го опитам, обаче и повторих и я правя години наред вече. Благодаря ви за тази рецепта, която ни показахте. Така приключва фолклорна трапеза за днес. Бъдете наши зрители и следващата седмица, когато серията от рецепти тук в Сухиндол ще продължи. Баница с грозде. Необходими продукти. Кори за баница 1 пакет. Олио около 150-200 мл. Захар около 150-200 грама. Грозде без семки 200-300 грама.
Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! Фолклорна трапеза продължава с рубриката Етнонаходка. В следващите минути ще ви запознаем с певиците от женска фолклорна група Детелина към Народно читалище Христо Ботев 1903 от Самоковското село Радуило. Уникалното при тях са песните, които изпълняват и носиите, в които са облечени. Записът на изпълненията и интервюто с тях са от 17-то издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Останете с фолклорна трапеза и с рубриката Етнонаходка. Засвири ловчар край гора, ай ле-ле-ле-ле край гора. Засвири ловчар край гора. Здравейте и добра среща тук в град Китен. Как сте? Как се чувствате? Ми добре, прекрасно е. Радваме се на всичко. И на фестивала най-много, на участниците. И благодариме за всичко, което правите.
Успяхте ли вече да участвате в други фестивали тази пролет? Да. Ходихме на село Чавдар, предвини Банско фестивала. И тепърва още участие имаме, които... За тая година. Не можем да ви кажем точно. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Мария Василева от Радуил. Вас избраха да представите състава, песните, носиите. Да. Да започнем с това, от кога работи този състав, кога е създаден? Нашия състав е фолклорна група Детелина. От 2009 година сме. Образувана е групата от брат ми Георги Божилов, който създаде Боб Феста в село Радуил, фестивал за боба. И от тогава ние сме наследници на предишните групи и песните са ни от много отдавна, още от наши баби, прабаби, и така се предават от поколенията до днес. Имахме удоволствието да чуем такива песни днес тук на сцената. Какво е особеното при тяхното изпълнение? Ами това, че си отпевяме на две групи, това са едните са жатварски песни, едните са след като се приберат от жетва и си тръгнат на групи и си пеят. Едната група започва, другата и отпевя и това при нас е викачки и влачачки. Едни викат, другите влачат. Това е при нас извличането на песента. Днешните млади могат ли да се научат на това пеене? И можат, стига да имат желание. Можем и да ги научим, имаме. Ето я тук, която е от младите, танцьорка и дойде при нас. Има и други, които искат, но за момента, нали, повечето наблегат на работата хората. И носите ви са хубави, като песните и като вас. Да. Ние сме много жизнерадостна група. Къде ходим, се представяме добре. Носиите ни са от... Това е на майка ми, на свекърва ми, от прабабите са, чупразите, плитките на свекървата, всичко е... Да видим плитките, може ли? Да. И така, всички това са им... На родителите, на бабите и... Характерна е зелената престилка. При вас как наричате престилката? Фута. Фута е нашо. И така. Е, и е за братките. Чупраз. Не папки, а чупраз. Да. Какъв е основният материал, използван за носиите? Вълна ли, памук ли, какво е? Вълнено, шаяк. Домашен ткан шаяк. И това, е кошулята кенар. Ленено. Пак и всичко, шиени ръкави. Дантелата е шина и така. Браво на вас! Продължавайте да съхранявате фолклора на Радуил и когато имате възможност, заповядайте тук, за да ни радвате с тези песни. Благодарим. Ние ходихме и на Несебър, и на Китен ходихме, на Атлиманска угърлица, представяхме се, в Хисара ходихме, на много места, в Сърбия, в Македония. Ходиме. Така че обикаляме. Живи и здрави бъдете! На колко години най-възрастна? Ето я. На колко си? И дадете годините. 79. Да си живе и здрава. Как се казваш? Трандафила. Добре. До нови срещи. Благодариме. Не вей ветре, не Yeah.
отнасяй и към стара планина, към стара планина, към стара планина и при ходки от Самоковския песенен фолклор приключваме за днес. Надявам се, бяхме интересни и полезни за вас и този път. Гледайте фолклор на трапеза и следващата седмица, приятели, когато ще ви представим един от най-интересните онлайн кулинарни фестивали в България за ястия и ядливи цветя. Довиждане!